съществува. Че всичко е въпрос на чест. Който е по-добрият отбор да победи. Който има повече късмет също, защото ми се струва, че някои от головите, които влязаха пред нас, бяха повече късмет. Нали, да, ритната топка влезе и както да е. Значи ние тръгнахме от нулата и вече сме в В група. Играем срещу все пак отбори, които изпадат в от Б група в В група, с изградени състави. Ние в момента градим състава. Долу горе, мисля, че се движим в нормалните граници, които сме се поставили като стратегия. Свързваме те с ръководството на отбор с славно минало, ако мога така се изразя. Да, аз какво бях е част от това славно минало. Бях част от това славно минало и затова създадахме това сдружение Бъдеще за Черноморието. Питахме за да помогнем тогава на ПСВК Черноморието да останат в Б група. Не успяхме, тъй като те самите бяха решили, че трябва да изпаднат от Б група. След това наподведаха, че ни дадат футболната част на нас. Не се получи и затова регистрирахме Черноморец 1919. Големия Бургас. Бургас обичат футбола. Просто резултатите, които показват футбола в нашия град, отдалечават хората от футбола. Първият отбор, който успее да качи нивото в Б група, в А група, имайте предвид, че пак ще се мръщим на 15 000 човека